Разбираш ли, намираме се в аудио-видео шоурума на Киров Хай-енд, където аз, Елфа и моите приятели от Операция Кино ще създадем за вас едно ново изживяване в онлайн полето за изява. Нарича се Inglourious Kunst. Inglourious Kunst ще бъде формат за кино от кинолюбители като Благой, който в момента чете книга. Това е изключително глупо от негова страна. Благой! Симулирам мозък. Мозък? Да, между другото, Амелина Антон, знаеш ли нещо за нея? Не, не знам, не се интересувам, ако не е филмирано. Окей, оставяме Благой с неговите псевдокултурни мероприятия и така нататък. Окей, да, Гери ми напомни, че няма време, наистина. Оскарите са в трескава подготовка, Нил Патрик Харис ми се обадя няколко пъти. Мисля, че Спилбърг се обадил на нашия колега, Митко, Питаченце. Питаченце, добре ли си? Екстра съм. Супер. Ама ти казах да ме занимаваш при Оскарите, само ако се обади Скарлет. Скарлет, добре. Окей, Скарлет, щом като се обади, веднага ще ти кажа. Ето, той примерно е мобилен, затова ни трябва силни характери. Като следващия от операцията, следващия, който ще се включи в дискусионния панел на Inglourious Kunst, това е Влади. Караш ме да се чувствам като злодей в лош филм за Джеймс Бонд, бейби. Да, само му липсва котката. Жалко, че не успяхме да намерим някаква прокъсана, проскубана гадна котка. Влади ще бъде този, който ще опонира на всяко едно мнение, независимо дали е съгласен или не. И това е сцената, на която малко по-късно ще се включим отново, за да коментираме Оскарите, номинации, претенденти, кой заслужил, кой не, кой пропуснат и така нататък. Inglourious Kunst ще направи всичко това за вас, верните читатели на Операция Кино и тези, които искат да се докоснат до едно наистина квалитетно мнение. Inglourious Kunst, епизод 1, начало. Здравейте, приятели! От печатно издание Операция Кино реши да мине на YouTube изяви, където може да си говорим за кино по най-необикновен формат, без никой да ни урязва и да ни казва колко ниско или високо трябва да стои стола, без да се съобразяваме с 3 или 4 минутни просто сегменти, в които трябва да съберем и да кажем нещо интересно за киното. Първото издание на Inglourious Kunst ще си говорим за Оскарите, предстоящата 87-ма церемония по връчването на наградите Оскар, която между другото в момента тече. Червения килим, всичките там панирана суетата, как може да го кажем, да, Vanity Fair е в момента, всички си гледат троклите, yeah. Кой колко е надебелял, колко е отслабен, това няма никакво значение, колко по-малко сциентолог е тази година, това също няма никакво значение. Тук в студиото Inglourious Kunst с мен са безупречния Влади Апостолов, който ще се надявам да каже поне една добра дума за... Няма да казвам кой филм. И останалата част от екипа... Не толкова безупречен. Всъщност, не останалата част от екипа. Освен Влади Апостолов, тук в студиото са знаменитостта Димитър Дринов. Институцията. Институцията. Защото е бавен и не работи. Точно. Възлагам задачата. Митачето, здравей Митаче. И Благой Д. Иванов, който има също склонност да окипазява коментарите към филмите. И имам една розова химикалка, искам да му я подаря. Благодаря. С вас Оскар имате... за най-добра химикалка. Така, имате си списък с номинираните, според мен нямате нужда да ви ги. Дори без списъка вие си ги знаете. То има, има ги в интернет. Извинявам се, но моето не е списък с номинираните на меню за Скарабар. Най-вероятно да. Което не е реклама на Скарабар, освен ако Скарабар не се искат. Съгласят. Много обичаме Скарабар. Ако Скарабар се съгласят следващия път... По-малко сол на пържа. Ако Скарабар се съгласят следващия път да осигурят безплатен кетеринг, това ще е много добре и пак ще ги рекомендам. Както идея. Добре, сега си говорим за кино, защото иначе изместваме темата, може да си говорим глупости колкото си искате. Може да започнем с това, дали 2014 година беше добра за киното. Знаем, че е така, обаче искам да чуя вашите коментари. Искам да си поръчам една Felicity Jones, ако може. Средно изпечена, без грами мълни. Да, беше зверски добра, what the fuck. Смисъл, това беше една от годините, които наистина имаш филми, които не знаеш кой ти е абсолютният фаворит. Тоест, имаш си твой фаворит, да, ама знаеш, че и другите го заслужават. И са поне половината от номинираните. Което, да. Освен, че бяха добри филми, като истински добри филми, имаше и ужасно добри комерциални тази година.
Въпросът е дали киното беше добро за 2014-та, но 2014-та, извън кръга, триъгълника, бразилската лентичка на шегата, беше толкова добра за киното, че дори филми с ефекти, които по принцип нямаше абсолютно нищо интересно, бяха добри тази година. Планета на Маймуните. Гудзила, Зората на планета на Маймуните. Guardians of the Galaxy. Толкова добра беше тази година. Аз подкрепям. Няма съмнение. Въпросът е доколко качеството на филмите в тази година е представено, е имплементирано в церемонията по раздаването на Оскари, за което ще си говорим. Какво е вашето мнение? Имаш забележки? Имаме ли? Не, не. Тоест, по-скоро въпросът ти е дали това, което се случва и ще се случи. Дали е добре представен, дали е добре разлято киното на годината в номинациите, които гледаме пред себе си. Аз искам веднага първо да заявя. Тоталното престъпление, заради което не виждаме екипите на Слот да се спускат на Холивуд булевард и да арестуват хора, е липсата на Джейк, не знам как точно му се произнася, или на Йеленхол, някаква скандинавска екстраваганца. Липсата на Джейк Джиленхол в номиниран за Оскар за най-добра главна мъжка роля за феноменалната си роля в уникалния Найткролър. Това е първото чудовищно престъпление за мен. Да, това е вярно. Мисля, това не е вярно. Това е червени килиме от кръвта съвестта на тези от академията. А, няма спор, да. Пропуснали. Добре, мисля, че всички сме на едно мнение относно Найткролър и... А всъщност не само Джейк Джиленхол, какво става? Какво говорим за целия филм Найткролър? Не беше ли той достатъчно добър, за да присъства повече от една номинация? Ми не, според мен, да, окей, да. Както стана дума и зад кулисите, с Вайс си говорихме за Найткролър. При нас спора обикновено не е дали един филм е добър или лош, а доколко е добър или лош. Тук консенсусът е, че Найткролър е великолепен филм, доколко е великолепен или не, вече е въпрос на някакви тънки разминавания. Филмът заслужаваше абсолютно задължително номинацията за Джейк Йеленхол. На мен ми липсва Foxcatcher като номинация, доста според мен е ощетен филм. Сигурен съм, че Влади би казал, че му липсва Найткролър за номинация най-добър филм. Да, безспорно. Тук вече е спорно. За мен е по-важната липса е Foxcatcher, но за Найткролър също съм склонен да се съгласа. Foxcatcher в най-добър motion picture за годината. Опитвам се да разбера горчивото разочарование на другари Димитър Дринов от липсата на филма Зората на планетата на маймуните в номинациите за най-добър игрален филм, човек, но честно казано изпитвам човек трудности да го Ако направя. Го бяха номинирали, наистина щях да взрива квартала с Егаси Купона, но не би казал, че горчиво разочарование. Осъзнавам факта, че планетата е по-скоро летен филм, но има качества, които според мен надхвърлят това на обикновения летен блокбастър. И по принцип академията се отнася снисходително към фантастиките. Това е от време оно. И между другото, единственият, който така е някакво фрапиращо изключение е District 9 на Бонкам, който стискаме палци за пришелеца, нали? Мисля, има ли против това? А какво? За District 9 човек, боди хорър, номиниран за най-добър филм, просто някой, ако ми беше казал, нямаше да го повярвам и скоро време няма да повярвам, че се случи. Те даже Interstellar няма да го номинират. Аз също съм най-големият фен. Аз ако трябва да номинират за Best Picture, бих казал за Планетата на маймуните пред Interstellar. Стреляйте, ако искате. Не, аз съм окей. Аз съм също съгласен. А Планетата на маймуните е филм извън жанра си и смятам, че прави нещо, което много апгрейдва едно ужасно експлоатирано, една експлоатирана поредица, каквато е точно Планетата на маймуните. И то гледаш филма и сякаш за първ път гледаш филм, който е Планетата на маймуните. Освен това, според мен отношението на академията към филми от този тип е каквото беше към Am Girl по времето на Двете кули. Да. Който очевидно заслужаваше най-малкото номинация за Оскар, но те технофоби обжето си казаха не. И аз не смятам, че думата е снисхождение, смятам, че думата е пренебрежение и тя е именно продиктувана от тяхната ретроградност. Те просто отказват да приемат, че това е някакво развитие на формата. Принципно фантастиките да, нали, предвижат, ето казваш, технически, ми е фантастики, които не са някакви технически чудеса, но пак нещо им се плашат. Да, примерно Dark Star на Джон Карпентър. Dark Star няма го... Това между другото е култов. Ама истински култов, не както сега всеки втори филм е култов. Това е култов, това е култов. Не, това не е култов. Dark Star е култов. Всичко е феноменално, всичко е умръчително, всичко е култов. Всичко е хитово. Хитова талента. Ако не е хитова, ще бъде скандална. А като говорим за фенбой фетиши, какво ще кажете за липсата на един филм, който според някои комиксови екстремисти също трябваше да попадне, защото бил
излиза извън на територията на жанра си Капитан Америка. Един филм, който аз наистина признавам, си никога не би го бил. Всъщност Капитан Америка не от тази година. Капитан Америка 2 от тази година. Капитан Америка 2, да. Изложи се. Шегувам се. Що да излиза от... Да, между другото той... Не, той... Аз не бих казал, че излиза от жанра. Той не излиза от жанра си, но той добавя към жанра си. Той е шпионски филм. Да, да, но вкарва малко допълнително. Имаш някаква аура за нещо специално по този филм. Специално, не, далеч по-добро от първото. И между другото, в интерес на Капитан Америка 2 е много добра предпоставка да се хайпнем за третата част. Което е странно при един такъв пропаганден и повърхностен двуизмерен образ като Капитан Америка. I fucking hate Капитан Америка на комикс. Обаче филмата вселена Марвел наистина доста развива. Сега колко да е плосък и да е... Той отдавна е надживян този герой като пропаганда според мен. Супер войника, американски... Той е супер мен обаче, кой е Капитан Америка на Оскарите тази година? Колко яко беше решено това. Капитан Америка на Оскарите тази година, Крис Кайл, американски снайперист. Един филм, който със сигурност мисля, че ще поляризира мнението дори и тук. Искаш да кажеш, че филмът ти е харесал много, защитаваш ли го оплюваш? Само, майката че ли само аз съм гледал тук American Sniper? Не, аз съм го гледал също. Ли си? А, да, на тебе не ти харесваше. Не, на... Не е тоест точно... не до толкова, че да бъде номиниран за най-добър филм. Да, не, нека да бъде номиниран, но да речем, че въпреки супер, супер много яките филми, които има и за цялата година и сред номинираните, първо си мислех, то, който и да спечели, аз съм окей. Наистина ще съм щастлив, нали, за разлика от предишни години. Докато сега, докато коментирахме, американския снайпер точно за най-добър филм на годината и Брадли Купър да измъкне за най-добър актьор, наистина ще ми е тъжно. Тоест има две места, където може да се пропука перфектната кино година. Между другото, от номинираните за Оскар, ако спечели американски снайпер, де да знам. Може би само за този, как се каже, The Theory of Everything, може да съм по-малко недоволен. Тоест, като той спечели? Да. Няма... Втория най-малко... Не желава. Много е обикновен. Това ми е проблема с тия филми, нали? Окей, добър филм е, има някакви качества, говоря специално за теорията на всичко. Не, кефи за героя. Но американски снайпер не съм гледал, предполагам, че ще имам приблизително мнение, но може пък и да ми изненади, много да ми хареса. Но това не са смели филми. Аз предпочитам нещо, което по някакъв начин, нали, не само дава похвала на нещо, което смело си направил, но и агитира. Да, правете повече такива филми, които са малко по-рискови, по-интересни. Малко ми генерично, ако вземе и снайпера, както би било и ако вземе теория на всичко, но това няма шанс да стане. В крайна сметка теория на всичко е... Също се смята за... Теория на всичко мога да вземе Оскар за най-добър филм, когато напишат теорията на всичко. Като намерят уравненицето, дето събира гравитацията и квантовата теория, тогава теория на всичко ще вземе награда. Уж е филм за Стивен Хокинг, а Стивен Хокинг вътре беше повече съпругата му. Добре, има ли други неща, има ли други филми или други номинации, които смятате за неправилни? Примерно някой е бил номиниран или някой не е бил номиниран? Според мен, колкото и да... зловещо, егоцентрично, отвратително провален филм Хоббит 3, той беше пренебрегнат като визуални ефекти. Там има неща, които са наистина впечатляващи. Тия хора са изкъртили гърба от бачкане. Има много добри неща, наистина страшно, страшно добри попадения. Не всичко, някои работи не работеха. Примерно едно Джек Уед Дринов не хареса. Но като цяло смятам, че Хоббит 3 беше пренебрегнат в тази категория, което е малко такова... Нали, смисъл, едва ли това е проблема на филма, нали? Той има много други проблеми, но можеше малко да му кажете, окей, пич, така и така има традиция, в Останите ги номинираме, може би, заслужаваше реално да го номинират. За да омалуважа повече работата на хората, дето са трепали над компютрите, примерно Живота на Пи е известен, не знам всъщност, не е толкова известен с това, че е фалирал една голяма компания, която супер брутално се е трудила на този филм, тяхме и награди. Има десети години история в филмната индустрия и този филм просто ги фалира и става някаква абсолютна драма. И когато става въпрос за някакви грандиозни ефекти, наистина има един огромен екип, които се трепат нон-стоп. Аз не смятам, че трябва нещо да се уважава или да се хвали, само защото много са трудили хората. Мисля, ако резултатът е добър, похвали. Хоббит има ли друга номинация за нещо? Трябва да гугълна, не знам. Той по-скоро може би можеше да има номинация Златни малинки, като... Да, между... Трябва да проследим реакциите. Иначе трябва да отбележа, че за пръв път чувам за Джуджия, което Дринф не е харесва. Това ми е любима Джуджията, знаем, особено. Само се услушите за известен... Те казармата му вика за известен комитет. Първото ревю на Дринф, което знам, е
ревю на... На Партия Бридж. 90-тарския български шедьовър Партия Бридж. Да. Който в чест, на Георги Дюгеров. Има ли някой, който не е гледал Партия Бридж? Тук да вдигне ръка. Аз съм гледал фрагменти от него. А, да, разбира се. Разбира се. Началото и в края, за да можеш да... Това е неприлично. Това е неприлично. Кое е неприлично? Да гледаш такива неща. Самия факт, че туалетната във вас е тип Совкин. Трябва да се навеждам. За моя... Еми, то е стратегия. Майсторите слагат мивката на нивото на техният член. По същия начин да. Си конструирал банята. Няма, аз съм под наем, не мога. Дри добре, а фалишо и усещане. Добре, което може да се каже и за други хора с пристрастия към табуретките, между другото. И да. Подкаст. И дископатията. Без съмнение. Лего филма! Да, ето точно това исках да кажа. Малко по-бавно ми е. Човек, как може Лего филма да не е номиниран за най-добър анимационен? Някой казва, че е 90 минутна реклама на Лего. И какво това? Най-добрата... Не. Аз съм чувал за Молен Руш някой да казва, и то много известен кинокритик, че било 120 минути на клип на MTV. Сякаш това е аргумент против. Това да не е случайно от свине... Не, don't go there. Не, няма значение кой. Не, бе, Лего филм е страхотен, дори не говорим за това, че когато са правили анимацията, нали, всяко блокче, когато са ги рисували, са пресъздавали отпечатъци от ръце върху това. Разбираш? И като е построено нещо и има мазни отпечатъци, някой е поръбено тук-там. Затова въобще не говорим, което е къртовското. Става, просто, че този филм е така... Как да кажа? То не е пародия, е брилянтен коментар върху комерциализма, върху... Сега филми са модерни за coming of age, за порастването. В този филм, накрая, ако всички са огледали накрая, когато се появяват... Аз не очаквах, това беше скрито от интернет пространството. Когато се появиха истинските хора. И това, аз се разпознах в това нещо, в детенцето, което сгубя. И с сестричката накрая, когато се появи. Сестричка? Да, след като бащата най-накрая призна факта, че нали, не е прав и трябва да даде на сина си да играе с Легото, каза, ама това нали, знаеш какво означава? И влезе това малкото олигофренче с тия дупло, нали си казва това дупло женските? Дупло е за момиченцата. За по-малки деца. Дупло да. Принцип е за бавно развиващи, да. Когато да наричам. Просто за малки. Човек, някакъв термин от вода. Аз съм много скрън за фини. Как им казва Роман Пова? Първа среща. Ти се идентифицира, добре, окей, като се е идентифицирал с протагониста в Лешояда. Това значи ли, че трябва да има някакво по-специално отношение към филма и твърди, че... Със сигурност няма да използва толкова гел. Той има стойност извън това. Не, филма не е Лего, но... Мен Лего, филма но... Лего ми изкефи, между другото, когато го гледах, бях в компанията на 10 майки, но не по начина, по който на мен би ми се искало. 10 майки с техните деца. Не по начина, по който на мен ми се е искало, но неприятните коментари на тия майки направо ме изумиха. Имаше някакъв, бъде тъпия филм. Да, нарисуване, нали? Гледайки си тисти на тази. Човек на стоп моушен анимация, един казваше, че би било моносичало филма. Директно ставаш и напускаш, защото щерите му тук до бед. Той да напусне. И просто го напускаш. Да, това са малумни хора. Коментар на Final Fantasy, тия са като нарисувани. Истински заклевам се. Аз гледах филма в компанията на още трима души. Единия беше Дринов и още две майки. Прекрасни... Не са майки. Слава Богу, нали, още не са. Окей. Беше много яко. Окей, един от нас четиримата не го хареса, но She Has Issues, което стана дума за анимационни филми. Филма беше на моменти много сериозен, отвъд нали, хумора. Имаше и темите за свободната воля и въобще. Освен това, прекрасна хореография вътре. Толкова богат и супер тъпан с детайли. Разбираш? Супер яка кетчи сонг. А имаше ли лигава мелодрама, толкова типичен за... Има, ама с Батман, той е много як. Пичето не ме изкефи. Не, аз няма проблем с лигавите истории в Pixar. Примерно, направо съм се разцепил на Wall-E. Е, басик, не може да повярвам как два робота могат да направят някаква толкова силна емоция. Сега някакво си, нали, може да съм, ми кажеш, че съм pussy as fuck, ама... Не, ми кажеш, че съм студенокръв, но аз не съм голям фен на Wall-E. Да, винаги мога сам да си го сложи и кажа. Добре, значи Лего... Лего като отсъствие, иначе... Лего като отсъствие, но... Тия са, които са ги номинили, но не е Big Deal. Не съм ги гледал. Не знаете, някакъв филм са преклено добри за Оскари. Да. Като филмите на Кубрик. Добре, ако изприказвам... Джеки и Лего са като че най-фрапиращи. Сега Селма някой се оплакат, аз не съм го гледал. За Селма? Някакво мнение за Селма? В смисъл, някой гледал ли го? Аз съм го гледал. Аз с удоволствие би го гледал, аз гледам всичко. Всичко?
Какви са шансовете някой български разпространител на филми да купи и да разпространи филм като Селма в България? Едно към колко? Към 1000? Това не е възможно. Знаеш, те Линкъл не пуснаха. Те много често студията не им дават. Просто нямат интерес да го пускат в България. И това е. Защото Селма не е Баба Ванга. Ей, не е Баба Ванга. То, кой е Баба Ванга, смисъл? Тя Баба Ванга го е видяла това. Според мен има само един човек. Между другото, Саш пише Селма, няма да е номиниран. Според мен има само един човек, който може да направи филм за Баба Ванга. Ние много добре знаем. Той. Лудия Макс. Лудия Макс би направил наистина. Баба Ванга ще стреля сляпа, разбираш, тя ще ги цел от цел. Баба Ванга ще стреля в слепа. Ще стреля в слепа. Да. И ще думаш се казва. И като го гледате, ще седите прави. Как би кръстил филм за Баба Ванга, който е екшен? Сляпо правосъди. Гранма Торино. Гранма Торино, да. Поглед в бъдещето също става. Какъв види 4. Очите на бабе. Как ти да е? Принципно... Между другото край. Изгубихме възрастната аудитория. Не, имах нещо преди, което беше конструктивно, но го загубих ясно. Много е хубаво, направо е прекрасно, кое? Че Дженнифър Анистън отсъства. А, това да. Това е много супер. Тя правила страхотна роля. Айвала, да. Обаче толкова некадърна актриса. Толкова ужасна актриса, в толкова тъп филм. Не, не. No. Само Влади я харесва, но не знам. Кое? Самата Дженнифър Анистън или ролята? Да, да. Харесва ми, както харесва и Баба Ванга и дядо Дънов. По този начин. Дядо Влайчо също е много добър. Да. Не. Добри. Това са лични предпочитания. Хубаво, добре. Поред теб е актьор, който винаги е бил дърво. Не, между другото. И направи една добра роля, заслужава ли? Заслужава. Чанинг Тейтъм направи много силна роля човек за Фокс Кетчър. Значи Фокс Кетчър наистина много ми скефи. Там Ръфало ми е турболюбимец. Ръфало беше огромен. И Стив Карел, и Ръфало са яки. Чайника наистина е готин там. Ама чак пък да е... А какъв е тоя предразсъдък за, за Чанинг Тейтъм? Момчето много солиден актьор, аз не знам. Не, кое то хейт на горе. Солиден актьор, името ли? Да, човек играе. Това е бомба. Къде играе? Къде играе? Изобщо не е дърво. В Magic Mike на Стивен Содърбърг играе. Къде? И в Effects, и в на другия на Side Effects. Не, не, Magic Mike прави роля. Поддържаща роля. Side Effects е много як филм. Magic Mike не съм гледал. А между другото Чанинг Тейтъм е подценен. Сигурен съм, че хора, съмнителни фигури като Димитър Дринов до 2 години ще се обърне. Не, бе, гле, аз много, много се радвам за актьори, които ми променят мнението с роли. Чанинг Тейтъм вече най-малкото го уважавам. Докато Джай Кортни ще чакам 3 години, за да направи роля. Това е... Нокю е по-изразителен. Джай Кортни е сина на Джон Маклейн от последния момент. Деца играе... Кайл Рийс играе. Който Кайл Рийс е един измъчен не. С... Спомняте си в Терминатор, да не го цитираме, и то пристига някаква бабанка голой. Да, може да, ли аз да я спаса? Не, смисъл... Добре, обаче ти защо след прес-прожекция на Умири Труп, казваш, това е по-стар актьор, който предефинира жанра? Куче. Сериозно ли си го казва това? Да, е той го казва. Не, че го казва, той го написа. Това е най-голямата помия, която съм гледал последните години Умири Трудно 5, е просто престъпление с човек. Значи четворката беше окей, а в четворката имаше скачане върху самолет. Абе, четворката има екшен, човек. Това казах. Момчета, отдалечихме се от Оскарите. Както Майкъл Бей се отдалечи от статичен кадър. Мисля, че е време да се върнем в играта коментар за най-добра женска роля. Кой трябва да вземе? Дженнифър Анистън ясно е извън... Джулиан Мур е ясна. Да, ясна. Време за Джулиан Мур да вземе Оскар. Значи в момента на екраните зад нас върви Риз Уидаут Хърспун. Моята любима Риз, която между другото, наскоро си припомних един много як филм с нея и Марк Уолбърг от 96-та година, Fear. Там е един любима ролер костер сцена с Fingering a Girl. Много е яко. Да бе, това е момичето, което човек, фингърва. Човек, Рис Уидърспун има и добри роли. Тя в последните години изчезна. Без компромис и шедьовър, американски психар и на филма на Александър Пейн. Страхотният първи филм, втори филм. Elections на Александър Пейн. Да. Добре, за Walk the Line не смяташ, че е яка. И Legally Blonde. Е, стига. Не бе. Рис Уидърспун в Walk the Line. Тя не взе ли Оскар за него? Взе. Тя играеше доста прилично. Там беше окей, определено. Аз си харесвам. Не, там не беше блондинка. Не, аз не се ебал, наистина. Кой гледал? Гледали сте този филм? Wild. Не, още не сме. Не е идвал легално в България. Имаме човек с кадър. Сега ще дойде на София Филмфест, нека всички отидем да го гледаме.
Човек зад кадър е гледал филм и потвърждава, че е добър. Някой да казва от къде. Винаги имаме вал. Аз това имаме ли официална позиция за торенти? Да, имаме. Не обичаме торенти. Торентите събирали се. Непрекъснато ни предлагат торенти, обаче ние не, то не да. Не, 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 не се бави. Смисъл, да гледаш филм, който сега ще дойде на феста и ти да го гледаш на торент, е престъпление. Добре, нека да бъдем наистина откровени. Казва човека бач. Ползваме, всички ползваме аз си торенти. Купувам си билети, за бърт днес купих билети. Всички ползваме торенти. Въпросът е, че при наличието на, нали, при възможността да гледаш филма премиерно на голям екран, направи го това. Естествено. След това, ако искаш след години, си го дърпай и при каквото да искаш. Нали? За, точно, да. За N набори, за Хикс филм и така нататък. Тоест някакво се въжи. Плюс едно и двата сини. Нали? Да, давай. Абсолютно. Други номинации, които ви кефят много, мисъл, не точно изненада, а са ви изкефили, че са се случили. Дринов. Оф. Чувай, какво ще кажеш? Аз мислих, тия двамата си глътнаха бастуните. Глътнахме си бастуните. Един на друг. ние сме толкова професионално предаване, имаме, че никой не е запознат. Майкъл Китън се завръща от една голяма дупка, посибли отказа му да направи Батман 3, го вкарва в една голяма дупка. 20 годишна, при което той се завръща с... малки прилични роли. Как би играв Джак Фрост? Джак Фрост. Боже, боже. Да, ужас някакво. Значи има морков. Има един морков в Джак Фрост, който играе по-добре. Чакай малко сега. Майкъл Китън в Бъртмен. Да. Коментар. Супер е. Супер е. Майкъл Кейтън, между другото, наистина, той тотално се реабилитира. Между другото, това, ако трябва 20 години да не правиш нищо и накрая да правиш Бърдмен, може би си струва, между другото. Според мен тази роля заслужаваше да бъде оценена, дори и да не беше чак толкова мета. Какво значи мета? Е, мета значи, но аз не мога да го обясня сега. Смисто е мета нещо. Взето, мета камери. Това, че е актьор, който е играл в голям комиксов филм, който го е провалил и той сега иска да се докаже. Разбрах, е директно отражение. Не, виж, има нещо друго, че ако тази 20 годишна дупка я нямаше, може би това голямо завръщане нямаше да има такъв импакт. Да, но най-нали го е направил на роля. Не, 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 това е някакво значение, но связано за това са неведомите пътища. Нали. Чи? Да, но не трябва да го отделяме. Да? Чи пътища? На Яхве. На Яхве, разбира се. Боже, не трябваше да отиваме там, чакам Яхве, но да, принципно, според мен, до голяма степен това допринася за ефекта на неговото голямо бомбастично завършване и на този мета-коментар върху собствената му кариера. Да, това е готово. Но дори и без това, дори той да имаше през цялото време, нали, кариера, може би филма щеше отново да е толкова як, просто нямаше да има толкова голям рекогнишън сред критиците, спрямо самия Китън, нали. Какво казахме за номинации, от които сме доволни? Да. Аз първо съм доволен, че го номинираха филма, защото е прекрасен. И второ, Джей.К. Симънс, който го харесвам от години. От години го харесвам този човек. Още когато ти изнасилваш. Опа, точно. Да, бях изтласкал спомена и сега като го спомена и тук. Дзън, къде го беше? Един Уиплаш изгърмя глас. Това не е ли филм за филм? Вашето отношение, как те турмозил? Между другото, този филм повдига и много интересен въпрос за дали едно такова отношение е положително или не е здравословно. Ясно е, че не е здравословно. Дали е положително, дали едно такова отношение може да роди положителен резултат и дали в името на нещо такова си заслужава други 65 човека да бъдат смазани по безобразен начин. Това е част от политическата коректност. Тук Влади и Благой ще се... Това е като играят сега в Америка бейсбол и няма победители загубили. Всички са участници, всичко е прекрасно. Не, трябва да загубиш, за да си смотан, за да може другия път да станеш добре. Но според мен тя така функционира. Според мен, моето лично мнение е, че трябва да има някаква граница, но в известни точно такива граници, едно такова поведение като неговото е допустимо. Естествено, за да се... Make the point, поне говорим на английски. Mm-hmm. На модерен български. На модерен български е преувеличено е малко цялото нещо. Филмът е ужасно превръщен. Всъщност, филмът е много як като художествена измислица. Той няма много адекватен образ в реалността, особено в джазовия контекст. Той всъщност беше масово заклеймен от музиканти, джазмени, преподаватели. Да. Които казаха, те между другото много погрешно виниха филма в неадекватност или липса на реализъм. Всъщност филма не цели това. Той е темата за болната амбиция и темата за тази педагогическа диктатура, която, нали,
Джей Кей Симънс упражняваше върху студенти. Нали? Това е някаква форма на естествен отбор и е форма на развиване на таланта си, защото очевидно ти може да имаш талант, но ако не бачкаш върху него, Келф е да, че имаш талант. И това са темите на филма, но филмът всъщност използва барабаните, използва музиката, използва джаза, за да мейкне този поинт, но в никакъв случай не се опитва да бъде реалистичен и автентичен спрямо джаз музиката. То е точно това, което междуто беше черния слон, както аз го наричам, черния лебед по отношение на, на балета. Имаше някакво мнение от някаква балерина, а балета не е това, той не е той не е саморазрушителен. Напротив, темата на филма беше саморазрушението до известна артиста, степен. Да. И това е великолепно и това прави филма абсолютен шедьовър, не защото, а въпреки това, че е на тема балет. Респективно това може да се приложи и към Уиплаш. Филма е епохално добър. Той е толкова концентриран, че във всеки кадър се случва някакво напрежение и фърчат искри. Именно много важен момент е за върховното напрежение и пълната неизвестност на зрителя как точно свърши филма, поне в моя случай беше така. И според вас, ако един подобен филм, вместо този жизнеутвърждаващ, триумфален, екстатичен финал, ни бяха предложили трагичен финал. С някаква смърт ли? Да. Като, например, филма черпи изключително много от персонажа на Ли Ерми в шедьовър на Кубрик Пълнобойно снаряжение. И ако, например, такъв филм, все пак е независим филм и можеше да си го позволи, и ако имаше коренно различни цели, драматургични, разбира се, ако един такъв филм беше свършил по трагичен начин и накрая пречупен ментално, умопобъркан, разделил се с действителността, главният герой, протагонист, младия барабанист, всъщност беше застрелял, например, или убил по някакъв начин, или себе си, или убил образа на Джей Кей Симънс. И ни беше сервирана една брутална, тежка, депресивна почти драма. Как бихте реагирали? Как бихте поели такъв финал? Дали щеше да се вписва в законите и органиката, която филма си беше създал? Той го имаше това до известна степен във филма, го имаше, когато той катастрофира на път за прослушването. Да, освен това и другото момче се беше самоубил. Да. Това е интересен въпрос. Това не беше истина. Тоест, реално го беше измислил като история. Измислената история беше как той го беше мразил през цялото време. Това беше момче, някакво съсипано от него, който в крайна сметка се беше... Да, каза, че това беше театър, който го беше направил той. Според мен не е... Ти колко пъти го гледа? Два пъти. Аз го гледах само един път и според мен не беше ясно аз като го гледах, дали не, е театър. Не, когато се говори пара, беше ясно. Той затова не го наклепа. Това не е спойлер, При всички случаи въпросът е добър, но на мен финал ми беше побърпващо силен. Беше, страшно въздействащ. Аз бих си скефил и на лошо. Защото това е един оборство, което се получи. Сигурност обаче филма е толкова добре си е направен, че... Това му е напълно достатъчно, няма нужда да... Като... Чисто спекулативно въпросът е адекватен, но реално няма как да... Като без съмнение е най-зверския монтаж тази година. Mm-hmm. Такъв монтаж, абсолютно уникален е. Съгласен съм. Може би само този подкаст ще има по-добър монтаж. No, да. От Уиплаш. Мисля, че трябва да го кажем. Да. Очакваме също и ритъм. Елфа Шумахер, той сега ще го сбори. Ако има златни малинки за подкастове. Добре, ако... Тъй като... Кантовете са първи. Много сме добре, много сме близо до... И там няма да сме първи. Много сме близо до самата церемония, където вече всички ще спрят. Любимия мъж и актьор на Димитър Дринов, господин мистър Брадли Купър. Да, мистър Брадли Купър. Какво мислиш прекарал си години в... Брадли Купър направи добра роля в American Sniper. Беше се направи на... Направи ли Оскарова роля обаче? Освен това, че е на помпа малко. Аз предпочитах Джейк Джиленхол със сигурност, с три ръце на негово място, но... Той да бъде с три ръце, или? Да. В принцип, и да мачка трите цици на... Истината е, че ако искате Брадли Купър да играе добре, вкарвайте го в филми, в които има американски заглавия. Американска схема, американски снайпер. Американска книга. Беше напълнен интересен образ. Безумен филм. Добре, окей, любим. Добре, айде започнем. Любим филм тази година, който би искал. Тоест, кой искаш да спечели за най-добър филм? Оф. 50 минута си го. Докато мисли, Бла, как мога да Gone Girl да не е номиниран за филм? Не знам. За престъпление. За мен Gone Girl, също. Както не веднъж съм знал, Gone Girl е на цене филм. Не, аз съм... Това обсъдихме в Unaired Pilot. Значи, окей, ако трябва да има някакъв консенсус, в моя свят консенсусът би бил за режисура Boyhood, за филм Birdman,
Джей Кейн Симънс за актьор. Съгласен това. И аз съм щастлив. Да, ма на Кретони това не му пука в своя идеален свят, какво Кретони, било. Кретони, между другото, по принцип той пука. Той просто това му е специфичното. Само, че няма много малко хора знаят кой е Кретони за добро. Няма, да, но ако трябва да избирам, да, между Уиплаш и Бойхуд пук е в обалната. Очевидно те са страшно добри, както и Бърдмен. Но ако трябва да дам прогноза, Бърдмен е рационалната прогноза, нерационалната деселение, много възможно също е американския снайпер. Дано не се случи, ама... Да. Според мен Бърдмен също ще вземе за филм, а за режисьор Линклейтър, за Бойхуд. И това ще бъде... Това ще бъде консенсусно и много честно, да. Доста това ще бъде доста фейер или това ще бъде доста фейл? Не фейер ще бъде, как? Защо? И как, защото... Добре, по принцип според тебе и според вас като цяло, като говорим за голямата картинка, не е ли проява на слабоумие, кога да дадеш да Оскар за най-добър филм на едно заглавие, Оскар за най-добър режисьор на друг? Когато филм е най-добър, мисли, че режисурата, ясно. Не. 98 не, доказва не, това, че не е така. Момент. Като го казва, ето тук нещо ме преряза. Да, то си е гадно. Има разлика. Филмът е все пак, нали, колективен продукт. Да. Имаш вътре страшно много неща, компоненти, които трябва да работят много добре. Режисурата може да е брилянтна, ако сценария се дъни в някаква степен. Добър пример е Прометей. Прометей, да, но що ме пипаш, аз Прометей го... Прометей е добър пример, той е блестящо режисиран филм. Да, визуално такова, просто... А добре, моля ли да дадете пример за Оскаров филм, който е взел за най-добър филм, но не и за най-добра режисура, и вие да сте съгласни и да се подписвате по това и да кажете, да, това е супер, това е окей. Не мога да кажа, че е най-добрия филм за годината, но като както филм... Както миналата година. Например. Аз, между другото, харесвам Влюбения Шекспир. Значи, никой няма как мога да вземе пред спасяването на Редни края, не е непонятно, но този филм според мен издържа проверката на времето. Забавен е, сценария на Том Стопърт е супер забавен, интелигент и такива препратки към Шекспир. Работи като романтична комедия. Влюбен Шекспир заслужаваше номинацията, не заслужаваше сценография... наградата. Номинация за злато. Да, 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 но общо взето... Прави смисъл... отвяват към награди. Кой това? Колко броя? Не знам колко, ама... Не, спасяването на Редни краен човек. Така е, аз там съм просто... И тънка червена линия. Това е за филм, който аз бих станал прав, а не за... Да, да го обсъждаме. Повече претенция ми се струва в момента. Оправдана. Окей, окей, ама е... Като при рефъм. Но е по-гледаемо от дървото на живота. Не. Между другото, не съм бил по-щастлив от номинацията за филм и режисура на Малик за Дървото на живота. И бих ви почерпил всички тези, които не го харесват този филм, с една порция специално. Една операционна порция. За нашите зрители той говори за купрофагия. Да, точно така. Една топла порция. Имаме известен фетиш. Известен фетиш имаш ти, ние си... Вие ги ладете. Ние страдаме от това. Кой е луд? Той дето яде баницата или той дето има? Кога филм за купрофаги ще бъде номиниран за Оскар? То не е ли бил? Когато Дринов направи филм. Не филм, който е достоен да предизвика подобни асоциации, а буквално темата му е купрофагия. Или нещо като речта на краля, но с такива ректални проблеми. Секунда, говорейки за купрофагия и филм, който би бил номиниран, ако Леди Гага участва в филм, да, на нея би отивал ужасно. Тя не играе ли в Мачете 2, 3? Няма значение. Да, тя играе в Син Сити. Син Сити играеш. 30 секунди. Лоша актриса. Може да направи по-добри 30 секунди с една чаша топли лайна, мисля. Между другото, Леди Гага в Бойхуд беше спомената много приятно. Да, между другото. И некрофилът е много подценен от Оскарите. Да. Я виждам, не е водещ мотив. Има два чудни филма. Говоряки за некрофилия, кога ще направят биографичен филм за Майкъл Джексон? Има, между другото, той ще го изиграе бял актьор. Аз съм пускал в What the Fuck трейлер на седмицата, имаше за един Майкъл Джексон зомби и голяма простотия. Не, зомби или биографи? Не, зомби се завърна. Той е жив в сърцата ни, така или иначе. И не само в сърцата. А може да, в други части на тялото. Като приялви се някъде за... Добре, нека да коментираме модните решения на Леди Гага. Мисля, че... поне не носи пържоли, смисъл. Филм е напълно излишен. Тя как се ожени е културка, бе. Виж. Тя се ожени. Мъжи се та. Не, е причи мъжи се умъжи. Не, бе, нещо ти предложи, бе. Това вече е интелектуална купрофагия. Човек, който знае, че Леди Гага се е оженил. Значи, ако искаш добро откриване с пеене на някаква церемония, трябва да вземеш гей. И ти го изпълни. Защото той го показа на... Кой беше?
Виж колко добре го прави. Бродвей. Значи го прави, но нещото е гей, защото е добър. Ми, освен че е добър, просто. Може би добър гей просто. Има си го отвътре, разбираш, примерно Хю Джакман и оная друга. Това ще я кажа, Хю Джакман е алфа мъжкари, те е по-добро от това, бе. Не, много се натягаха, бе. Хю Джакман прави мъртва тяга с 255, добре. Гавра с богатството на Опра. Класическо холивудско клише, американско клише, Опра, колко е. Да, има Оскар, брато. Това го направи Били Кристал, за дето показва и кой какво си мисли. Шон Пен вика, много хубаво място, тук не са ме гонили. Джулия Робъртс казва, don't hate me cause I'm beautiful, hate me cause I'm rich. И следващия кадър е Опра. Да. You ain't talking about rich girl. Това е поп-културният френд за Опра, Опра е богата. А всички забравихме, че Опра не е особено талантлива и прави... Е, в това як, в гадна телевизия. Пурпурен цвят, не е ми лилава. А, като актриса може, ама като личност, всяко не я пи. Тя е гала. Да. Тя е нивото на гала. Гала, ма човек, тя е като, не знам, президент е там. Да. Ако каже нещо, Опра става. Така е, да. Силно и Барак Обама. Успеха на Опра е свидетелство за посредствената култура, която обитаваме. Ето. Тихо. Две минути мълчание за Джесика Частейн. Благодаря. Защо? Да не умрява. Оу, жестока. Малка смърт. Значи, ето Джей Кен Сивънс. Мога да се поздравим с първия Оскар. Мъжка или женска ще е това? Е, мъжка, бе. Тя ще даде за мъжка. Мъжките представя мъжка. Така ли? Тя как беше? Нгонго. Мбонго. Къде е Фасбендер? Is that racist? I don't think so. Надали. Представи си, ако не вземех Симънс, братле. Това ще бъде... Кой може да вземе? Няма, ми. Кой? Дювал? Мислех си, че си... Е, Копере! Ако Робърт Дювал вземе... Пак казвам, че ще е безумно. Велик, бог. Симънс. Ама не и за това. Не и за това, да. Не и за това. Готов съм да заложа един лев. Цял лев. Че вземе Симънс. И 10 тинки отгоре. Мъска. Нека да произнасяме мъска. А тая междуто е доста мацка. Доста е хубаво. Това джъз, за нищо не знае. Да. Гледахте ли го? Не, защото изглежда още на ниво трейлър. Още на ниво трейлър изглежда погребение, разбираш. Само Робърт е як. Не, не чак толкова зле, колкото изглежда. Много зле изглежда, човек. Трейлър е абоминация, наистина. Ма Робърт Дювал е голям са, някакво говорим. Да, но има ролик, където трябва да ги вземе тия награди. Да, smell that! Napalm Song! Какво ще кажем за Итан? Добре. Итан трябваше да бъде номиниран за филмов, който заснете с Селена Гомес България по улиците на София преследването. Аз не го гледах това. The Ghetto, бе. Селена Гомес, нали така сега? Селена и Смариана Гомес. Селена Гомес в Spring Breakers, този неоценен шедьовър в Spring Breakers, направи тя чудесна роля. Селена Гомес. Браво на Итан. Ти представи, това са 15 години, брато. А! Ако то вземе, аз съм окей. Ако Ед Нортън вземе, аз нямам проблеми. Аз съм за JK. Макар че Нортън го харесва. Да, бях забрал за Ед Нортън. Ама Ед Нортън, но яко... Не, Ед Нортън смазва Ед Нортън. Но е добър, бе, Дева. Да, но е добър. Нямам никакви грижи за Ед Нортън. Ама Едвард Нортън... И неговата роля е мета, защото пренаписваше сценария и... Не, искам да кажа, че при Симънс е нещо ново, разбираш ли. Е, да крещиш не е ново. Ето не кричиш по цялото време, човек. Ема не, той просто прави уникална роля, но да крещиш не е ново. Нямам никакъв проблем с Едвард Нортън. Прибиращ Оскар. Аз и с това нямам проблем. Добре, окей, вече. Ръфъл направи много яка, Ръфъл така направи незабележима, но... жестока роля. Добре, окей, Джейк Кей Симънс, Марк Ръфъл, Едвард Нортън. Добри са, много са добри. Смисли, да. Как да... Само Робърт Дювал съм недоволен. Не виждам как ще го дадат на Робърт Дювал. Това ще е просто, oh my god. Не. И Холк е яко, но и той не заслужава. За това, значи, ако дадат ние сега гледаме номинациите и се изненадваме кой е номинат. А! Ама и то става! А, така, пляскайте. Ако дадат на Робърт Дювал... Не, виж го, изворът е. Look at me. Are you one of those single tier people? Do you look like a double fucking rainbow? Симънс взима Оскар. Това е един лев, който няма да изгуби. Голям са добре. Освен това, той тук прави нещо, което не е правил досега, което е много силно. Освен като Джона Джеймсън. Там е карикатура. Аре Симънс. Джей Симънс. Най-сигурни Оскар цял вечер. Всичко беше ясно. Искам да благодаря на Академията за това, че даде Оскар на Джей Кей Симънс. Аз и цялото ми семейство винаги сме мечтали за това и сме го съпортвали цял живот. И на Господ, моля. И на Господ Исус, Жесус. Йешуа. И на градинаря Хисус. Я да видим дали може да чуем какво ще каже този сладур. Добре.
Или какво ще преведат от това? Той печели Оскар. Мога да кажа нищо. Паркър! Видяхте ли Джизъс? Сигурно знам какво ще кажа Симлевски, ако спечели Оскар. Браво, Джей Кей Симънс печели. Мисля, че всички сме доволни, нали? Супер. Може ли да кажем нещо, което сме Едвард Нортън не е доволен. Някакъв коментар за... Ей, моят коментар е, че тая етния и знам името е много хубаво. Всички очакваме Патриша тук, нали? Патриша, бе. Пацка! Тя трябва да вземе човек. Тя беше много добра. Беше супер. И тя беше супер. Място! Штока. How much longer are we going to be here? Not long. 15 years. 12 years. I don't have enough to do anything. How many days are you going to be here? I'm going to be here. I'm going to be here. I'm going Нека усещаме професионални качества. Окей, да. Тя е професионален бухал. Това беше баща и между... Курс за Кира Найтли. Мене Кира Найтли ми хареса в този филм. Аз не я харесвам. Аз не я харесвам в този филм, беше чудесна. Оскар не заслужава, ама номинация като... Ние за това говорим, дали заслужава, не дали... Нищо не. Гейка, бе, със сигурност Патриша е. Ужасен ксилофон е, много е дразна. Да бе. Ай, факин хей. Ема Стоун или Кира? Е, и двете не ме кефа на Ема Стоун. Ема Ема Стоун е много сладка, бе, човек. Аз говоря за кой повече заслужава. А Ема Стоун, разбира се. Ти не си гледал Imitation Game? Е, Imitation Game не съм гледал. Верно. Е, сега тук много яко и се променя лицето. Да. Е, те го махнаха. Да, но е... Просто много, е само така... Да. Много яко. Моля? Трябваше... Мерил Стрит, for something. Лего Оскар. Лего Оскар? Няма значение. Да, но да. Мерил, да. Мерил... Това е хубаво. Страшно красиво е. А това мюзикъл ли е това лайнове? Да, бе. Кой го е гледал? Аз. Не, това е гледал всички другите. Приятно е, лучше бе. Друзи, какво е? Аре, Патриша Аркет, аре. Патриша Аркет. Патриша Аркет. Патриша Аркет. Кира Найтли. Патриша. Е, бат, много сме добри. Факин. За чуждоезичен филм. Изненада ли е, че Левитан... Глътна водица. Не изненада, ама е нечестно. Честно. Дали има Путин нещо общо? Аз не съм гледал нито един от двата филма и не мога да кажа. Чувал съм страхотни неща за Ида и за Левиатан. Чак след месец, като ги гледаме, ще мога да кажем коментари, но със сигурност сега ситуацията политическата предопределя някакви такива налагащи се. Аз не знам какво. Ими да, тенденция. Преебали. Да, то не е тенденция, то това не знам какво. Въпреки, че са по-такива, по-нисти, така да ги речем, по-маловажни категории. Grand Hotel вече е с две напред. А цената не са много сигурен дали заслужаваш. Не са много лоши за грим и за... Да, за грим и за костюми. За костюми да, ама за грим. И грим кой? За грим Фокс Кетчер ни беше фаворит, защото харесваме Стив Карел. Да, ще отивам много хубав нос там. Guardians of the Galaxy... Супер си, двата са по-добри от хотела в категорията. Не, според мен е любезки. Представяш ли на Ида Роджер Дикинс да вземе за филм на Джин? А, Ида може, Ида може. Ида. Любезки. А, чил. Любезки. Втора поредна година. Бирдман! За втора поредна година ли Изрода мръсен? А Дикинс ма още няма Оскар, Копер. Няма да. Има 10 номинации. Което е престъпление срещу човечеството. Това са свищини, това са глупости. И какво? Това си го заслужава поне? Не, затова си заслужава. Аз го гледах, аз го гледах Unbroken. Не бе, Дикинс. Не бе, заби Unbroken, абсурд. Човек има добри кадри, ама... Въобще не е разговор, че специално с тази година има Дикинс. Трябваше има вече 4 Оскар. Трябваше. Какво си кажеш, Любецки? А то отделно нямаше ли и преди това? Това не му ли е трети Оскар? Не, има, той има за гравитация. Да, преди това нямаше ли поне още? Не.
Няма, бе. Не може да е само това. Гири, как се бъде? Може, втора награда му е това. Извода е, ако сте дълтлив оператор, търсете си мексиканци. Що? Режисьори. Куарон миналата година и Нерито тази година. А, да. Ма и той е испанец, май. Да. Не бе, мексиканци и двата, бе. И да, бе, и той самия е мексиканец. Любецки, не е мексиканец. Е, какъв е? Не, Любецки, по принцип Любецки звучи... Емануел, какъв? Е, не звучи. Кажи, мога да не сме еволюирали от маймуни, но оценяваме, когато маймуните са направени. За специални визуални ефекти, да. Ми, за мен това е първото и единствено за сега разочарование на ти Оскари. И не, не казвам, не защото Интерстелър спечели Оскар за специалните визуални ефекти, а защото моят любим филм не спечели Планетата на маймуните. Изключително постижение. Верно, че стъпва, верно, че стъпва върху технологията на, на първия филм, но... А Интерстелър на какво стъпва? Интерстелър използва много миниатюри и такива олдскул ефекти и разбирам, че е било трудно. И на базата на това е някакво постижение. Но не знам, не знам. Просто да създадеш герой, да създадеш образ от нулата, на който да му вяраш през цялото време, е много по-трудно, отколкото да сложиш два космически кораба в тъмното. Или, нали, обсъдихме за дизайна на... ето, Благойщика е малко повече, но наистина смятам, че Планетата на Луните заслужаваше Оскар. Интерстелър си направи това пиар с черната дупка. Mm-hmm. Нали, първата реалистична черна дупка, което тъй, е абсурдно слушание. Кой е виждал? Кой е виждал, да, че е реалистична? Не, изглеждаше много ефектно, изглеждаше много яко. Исус Христос. Исус Христос е черна дупка. Но... Който връчи награда за най-добра поддържаща женска роля, между. Да, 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 бъдещи... На Патришарките. И той е пълен жокер, това. Той е... На софра кава на всеки режисьор. Да, да, не, подкрепям дринката за Коба и за Цезар. Наистина е надграждане, ама какво надграждане е? Маймуните трябваше да вземат. Не просто от нулата, от нулата единицата правиш цял персонаж и подиграваха и за първи път, и за първи път, и за първи път такива, как се каже, motion capture технологията не е в синия, да, performance capture не е на син екрана, са ги праснали в гората, където е много, много по-сложно. Е, в, те да ги прат с някакви... Е, да, ама те ги... По принцип, този тип изпълнения са в залата и ги снимат на синьо и всичко е диджитал, а тук са снимали реално. Вадят по 10 камери 100. Което, и като и говорим за маймуни и гора, според мен следващия епизод на да, подкаст да. Трябва да снима в гора. С маймуни. С маймуните са ясни. Да. Те присъстват. Няма значение. Трамваите тръгнаха. Значи, града се събужда, ние още не сме заспивали. Да. Нещо друго може да, нещо друго може и да обсъдиме. Искаш ли, питаш ли и ни казваш? Не, питам. Ми не знам. Гранд Будапеща за продъкшен дизайн? Да, велика сценография, страхотна. Няма никакви там, никакви възражения. Атмосфера пресъздадена. Никакви възражения. Органичен свят от Уес Андерсън. Това за продъкшен дизайн? А мистър Търнър, човек, колко яко изглеждаше. А за операторско майсторство трябваше, да. За операторско майсторство също трябваше да го номинират. Той е номиниран за операторство. А, да, верно, бе, Дик Поуп, извинявам се. Но Любецки трябваше да прибере втори си пореден Оскар след работа си с други мексикански вундеркинд. Куарон за гравитация сега го взе с... Иньярито. Бърдмен. Иньярито. За Иньярит с... Алехандро Гонзалес, Алехандро Джи. Кой беше по-народно с Гиермо Дел Торо? Мексиканец. Той е трети мексиканец. Той е на опашката на мексиканските визионери, между другото. Той е следващия слюбец. Колко ли е гадно да си Гилермо Дел Торо и да знаеш, че си авторитетен визионер, но знаеш, че и Иньярито, и Куарон са преди тебе ли? Той няма претенции на тях двамата. Той е зверски добър жанров режисьор. Той играе с формата брутално и между другото е много, много добър визуалист. Дел Торо смазва. Има... Гъс като за порнофилм, идеален. За кои порнофилми? Това за порнофилм ще го изрежем. Big Booty, Round Asses, Big Tits. За някакви... Round Asses? Тя не може да ли... Не, човек. Round Asses? Тя е плутски експлойтейшн. Просто взимаш, режеш фили и раздаваш на бедните, смисъл. Не. Видена музика. Яка е. Не. Не, аз не го казвам. Аз не съм фен. Депла. Не, и мен не ме кири. Не го оцелих. Ама той има две номинации. Бати големия шанс. Имаш 40% шанс да спечелиш Оскар. Да. И не го печели. И ще спечели. Ето, ще спечели. Не, стига. Между музика не беше лош. Музика не беше лош.
Добре, аз съм за Death Plus, за Imitation. Interstellar ще ми скефи, но... Макар, че мраза Hans Zimmer. Що за Imitation? Много ми хареса. По-забавно. По-ме кефи Imitation Game. Zimmer е ягове, брато. Смисъл, може да вземе той. Мистър Търна. Мистър Търна без нито ни го скаш. Оф, това си имаше яко, трябва да го гледам. Имаше яко. Имаше супъл, обаче... Той е много як изрод. Супъл прави жестока роля. Опаш. Е, тази тема е жестока. Александър Депла. Депла, окей е. Деспла. Деспла, да. Къде е Депла, го измисли пък това? Тази сигурен приятелка. Вярвай се. Това е най-малката операция. Гранд. Четвърти за Гранд. Това беше ясно, че има най-много скри Гранд. Бате, то си взе много хуй. И Уиплаша, и Гранд Хотела. Просто сега тоя снайпер да не да си изсере отгоре на всичко. Не, край си снайпера. Снайпер остана с един Оскар. Да, без пикчер в дир. Абе... Не бе, за... Вади, от твоето става божите уши, ама аз съм притеснен. Зе. Даш на звукови ефекти или за звук? Зе. Един му. Една от двете звукови категории. Зе. Да, казах, че войната ма хубава. Александър Поплавин. За Sound Editing зе снайпер. Аз се надявах да спечели за Imitation Game, но окей. Ело Голдбум бе. Да бе. Голям. То само чака някой да ходя тума на този. Краш, Голдбум бе. Какво ми дадат Опра Уинфри? Колко клоузъп на това лайно? Опра Уинфри имаше копеле. И Голдбум чак сега. Еми, фак оф. Жълто Голдбум, но яко му останаха пръстите на снега. Да, не бе Голдбум, просто трябваше да бъде звездата на вечерта. Да. Ти с твоята чудесна визия. Съжалявам за Голдбум. Дайте го, моля ви, дайте го. Това беше чудесно десетилетие за мен в Холивуд. Работих с чудесни режисьори. Той колко се събра? 2-3 Оскара? 4! Нали? Не съм сигурен. Това е поне втори, трети. Ние сме добре подготвени за този подкаст. Чая вие. Никой не знае. Ти свириш на цигулка. You made everything. Той е такъв по-народност. Французин какъв. Е, мода е канадец. Мода е белгиец. Канадците знаят английски. Французин. Ето го бе. Може да дадат мъжествения чест на Голдбум? Това е само Голдбум бе. Как лежи такъв? Throw me like one of your friends. Голдбум мога да покажат само него 4 часа и пак ще е най-яката церемония. Номинации за сценарий. Това е директ. Директно написание, нали? Да, оригинално. Тегър, оригинал. Тегърик. Иван Фудърман за Фокс Кетчъп. Будапешта. Дани Гилрой също заслужава. Аз за сега да. Съм... Да, но няма никакъв шанс. Аз за сега съм, да. Аз съм Бърдмен. Бърдбойт или Будапешта? Бърдмен. Гранд Будапешт Хотел. Бърдмен. Бърдмен. Гранд Будапешт Хотел. Бърдмен, а? Бърдмен. Знаме ли? Първи за Бърдмен, Оскар? Да. Първи голям. Първи голям. До друго е шланш. За най-сценарий, за оригинален сценарий. Да, не бе. Оригинален сценарий, по-добре сценарий. Written directly for the screen. Да, това е оригинален сценарий. Да, based on материал. А Beautiful, мнение? Мене ми е най-малко любимия филм на Иньярито. Бърдмен? Не ме е кеф, да. Не, Beautiful. Аз Beautiful не съм гледал между. С Хавиар Бардем. Някакси не ми е симпатичен. С Пастюризим Бардим. Не сега всичките ли излизат тук? Ми те са явно... Те са 4 човека. What? Нафталина го извадиха, брато. Защото то ще излезе, чието края трябва да бъде възкресен, като да на Майкъл Кийдън. На кой това бе? Мърфи. А, бе, не беше ли преди малко? Какво? Тук сме доволни, нямаме нещо за бележки. Не, окей, те всичките бяха яки. Като претенденти. Да, бяха доста различни филми. Бойхуд, Бърдмен, а Бойхуд, знаеш, Бойхуд мога да глътне водици и съвсем нищо да не взе. Макар, че Патришата взе. Е, Бойхуд взе всъщност до сега в единствена наистина заслужена взе. Бойхуд ще вземе да бие Кахуна съвсем пак. За пикчър? За режисър. За режисъра по-скоро може да се вземе. Няма да за филм според мен. Ма, както как. Аз не ще да правя прогнозата. Но не, отива към Бърдмен. Как дъвче, бе? Като Витачето дъвче, бе. Като сър Алекс Фъргюсън дъвче. Ох, молодец. Да, той е инспирен. Според мен това са му направили филме, така е мала за него. Бърдмен. Не, това ще му е Иньярито. Сценарий. И за пикчър. Абе, аз мисля, че ще вземе всичко. А, дали?
Аз съм за. Е, това е опро! На тази ще да текста време, защото си е платила. Да, да, може, тя има air boobs. Тя си е платила за екстра време. Да, тя винаги като падна от скача, това е верно. Преди да включат камерите, превеждаме в ефир. Има само един писател и една творческа искра. Адаптация? No. Сигурно да. Американски снайпер, Inherent Vice, The Imitation Game, Theory of Everything. Е, тук вече Theory of Everything. Аз няма се разсърда и на Inherent Vice. Imitation Game. Е, да, но знаеш, че няма никакъв шанс. Копеш от American Sniper. Не ми си иска, но ще отна него. Да, смъртно за... Ще отна Whiplash. Капитан Америка. Искам за Whiplash, но ще отна на тъпнята... Да, снайпера, снайпера, снайпера или... Снайпера, Imitation и Theory of Everything. Твърде и Current Vice и Whiplash са извън игра. Твърде са му високи и от коефициент на успех. Ама са му сложили криви очила. Към свитер му да... Няма да е това. Малко вземе пшемата си от... Еми, нека изними. Имитейшн. Я виж ти. Имитейшн. Те не са очаквали. Майко, браво, браво. Те не са очаквали, да. Е, но все пак имитейшн са. Аз съм супер изненадан. Имитейшн са отчет. Ма не е лошо, бе. Доволни ли сме? Аз съм окей, между. Еми, що не е снайбера? Що не е снайбера, съм окей. Джеки си... Е, сега... А? За музика трябваше да вземе този филм. Кой? Абе, Imitation Game. Що? Защото е яка, но... Е, пак беше на деспла. Я па тоя. Има нужда от пудра. Той е Queen. Той е кралица. Сега ще благодари на партньора си. А той е на 23 ли? Все пак... Тюринг е бил хомосексуален. Не, бе, и... именно за това е всичко ясно. Добре, какво би казал Бил Марсел? Той сигурно вече ще е в екстаз. Той според мен вече се чуи каква сексуалност е. Да, защото това беше... The Gayest Oscar Ever. Да, още в началото. А имаме ли някакъв свестен коментар за това нещо? Кое? За носителя на Оскар за сценарий, нещо не дължи. Колко иронично да питаш дали имаме свестен коментар за... Не, предвид, недоволни ли сме, доволни ли сме? Ами аз съм окей. Доста весел избор. Да. Не, аз съм убил. Ти би ли избрал нещо друго? Не, аз нямам. Аз се не съм гледал, но подозирам, че е як. Истина, че никой от нас не може да е компетентен за тук, ако не е чел всичките 5 книги, по които са направени тия 5 филма. Тук е чисто на симпатии. Да речем, че също книгите трябва да се чел. Също няма да е американ снайпер. Какво прави, за да прецениш доколко е адекватно адаптиран? Ама то е верно, то на колко години? Той е вече пълнолетна възраст. Не бе интересно ли, любопитно ли? Изглежда някакъв толкова малък, бе. Е, на колко ти изглежда? Е, минал 25 сигурност. Е, да ми 25, солидно. Е, трябва ли да е супер много? Солидно постижение. Е, не бе, 30 годишния режисьор. Джулиан Мур вече не издържа. Тя иска да си вземе Оскар и да си хвоя. Не, има да го дадат. Бен Афлек. Трябваше... Това ще е най-добрият Батман, братле. Батман. Мисля, че... Гаден... Много беше як там, на доколата Destiny. Уникален. Визуално едно. Това е актрис ин лидинг рол. Има само грехове. А най-големият грех е скуката. Петимата номинирания за най-добър режисьор, защото... Що се ще мисля? Че живеем във времена, които... Не е бил режисьор миналата година. Не печеливш. Той никога не трябва да печелиш режисьор. Що бе? Където е, дето дават за... Ама не е за Оскар. И то може и да стане... Пичове, пичове, тук е Линклейтър. Тук е Линклейтър, да и аз. Ако тук не вземе, няма къде да вземе. Саш, може и да е Иньярито, но аз съм за Линклейтър. Аз съм за Линклейтър също, да. Бърдмен беше супер, Иньярито свърши уникална работа, обаче според мен Бърдмен е по-трудният филм. И успя да го направи. Малко дълът на Веса, да. Веса Андерсена. Веса Андерсена. Много бързо, много бързо. Аре бързо, predictions. Оооо, Бърдмен триумф! Аре, верно ли? Отиваме, верно ли бе? Да. Трябваше ли да сложим за Оскар? Е, ще вземе за филм в такъв случай. Еми май да. Мислиш ли? Еми, взе за сценарий, за... Макар че...
Триумф на Бърдмен. Макар че мога да реша да разменят... То това не е да им угоди. Ами... Сценарии... Добре, пичо, който ти е двата да разпечели, няма да е... Аз съм окей с двата доста, да. Между другото, изключително труден филм за направя Бърдмен. Всички сме го гледали с тия дългите кадри и чудеси. Много режисьорски филм е. Абсолютно. Не, и двата са между много режисьорски. И Бойхуд, който е... Но Бойхуд е авторско кино. И Нерито не е авторско кино много. С четири сценариста. Сериозен decision е. Да, окей, аз съм файн с сигурно. Да, бе, аз съм окей. Алехандро, може да покани пак и другите мексиканци да си кажат всичко. Да. Сега ще поканих и с градинария, бе. Мозе, жуто това, премежда и му прави така с акцент да звучи. Печеля Оскар, подава тук, взе това втори Оскар, не знам, мексикан. Дайте на Майкъл Китън, бе! Изак Китън не взима, примерно, един редмен. Той ще му се откъсне устата да се хили това. Ще му падне тук голова. Той издържа малко на друсън Китън това вече. Той е малко повече, може. Е, пира си, Иго! Няма съм разочарован. От тия Оскари, освен от планетата на мемоните. Ако Шнайпера са програмни... И от Шнайпера нема. Няма вече, не. Няма Шнайпер. Да, курза Шнайпера. Без Motion, не. Без Motion. Не, ако това сега се случи, ще бъде такъв антиклаймакс, че просто нямам думи. Бърдмен, бра. Вече съм за Бърдмен с малко преднаком Бойхуд. Преди беше обратно. Прогноза, като прогноза, не като желание. Прогноза, не е прогноза, бе, желанието ми е Бърдмен all the way. Между другото, Алфонсо Куарон на кефи повече. След Бърдмен не. Те не са ли едни същи? Не, като, Бърдмен, да. не като, и като режисьор. Те са слабия братовчет на Гилярмо. Бути си, дори и ту мама там бие не по-як от Бърдмен. Чакай се. Да. What the fuck? Ту мама там бие за мен е велик филм. Наистина. Уникален. Много як, много як. Уникален. Тин, ангст филм. Но Бърдмен е на another level, брат. Да, просто е много, много по-много пластов развит филм. Така че да. До преди Бърдмен, да. След Бърдмен. По-добър е от Gravity със сигурност. По-добър е. Въпреки че Gravity е много добър филм. Има Бърдмен. Нормално повече неща се случват. Не има какво си зрител. Търсиш тия неща малко и много. При Gravity си, сега сме в един космос. Знам, че е... Да, то... Това беше репликата на Шиша. Това е малко като... В Бърдмен сме в един цял театър, а там някакъв космос. Не, преди повече неща се случват сега, въпреки сме в един театър. Това случва. Добре. Това е тази, бе. Това е за главна мъжка роля. Жената на Келеборн. Планшет? Когато актьори, на чието изпълнение си се удивлявал милион пъти, покажат нещо съвсем ново. Тогава знаеш, че си свидетел на изключително изпълнение. Тези петим актьори надминаха очакванията и ми показаха колко са... Майкъл Китън или Еди Редмейн е въпрос тук? Не. Еми, вече за Китън ще бъде някакво... Аз съм за Стив Карел, бай. Стив Карел, ако вземе... Стив Карел, аз съм... И сега Брадли. Еди Редмейн. Не, човек. Еди Редмейн прави много сложна роля. Не, най-вероятно ще... Не знам. Заслужава най-много Стив Карел, ще вземе най-вероятно Китън. За Бърдмен бях за... Редмейн. Като прогноза. Да. Много е изрод. Знам, човек. Не, Стив Карел прави... Стив Карел е смазващ изрод. Трима са, де. Fuck you, Брадли. Не си огледал, бе. Копеле. Между те тримата ще е този ясно. Не, тук е яка сега, бе. Брат ли се е напомпал за този филм, направил се на свиня? Яко е. Това му е драмата с бебе? Ми? Не, за пластмасовото бебе. Някакво... Или Бенедикт. А между другото аз искам да спечели Бенедикт Къмбърбач. Обаче ако беше светла тук. В смисъл, ако беше тук, щеше да е като Бенисио Къмбеш и тоя. Щеше да обладаете от живота е прекрасен, как се кажеш, не Бенисио Дел Торо, Алберто Бенини. Щеше да ходи тук по главите, по колоните. Роберто Бенини. Роберто Бенини, да. Аз казах Бенисио Дел Торо. Роберто Дел... Дел Торо. Иганиерито. Майкъл Китън, ако спечелиш, съм мега доволен. Мега доволен. Страхотен е. Майкъл Китън е жесток.
Но Еди Редмейн прави сложна роля и ако спечели Еди... Окей, аз съм файн. Знам. Много е вероятно да е Еди Редмейн, но ако не е, той ще е Кейтън. Never underestimate the predictability of stupidity. И сега Бенедикт Къмбърбач. Бум! Не! Той не е трусен, той винаги си надежда. Аре Майк и Майк. Аре Стив Карел, а? Редмейн ще да. Ще му дадат на малки. Защото има градация в физическата... Не, бе, ролите му е много силна. Много добър. Почва така и така и се променя. Не е само един ненормалник през цялото време. И е физически недъзи прави... Това го взима Редмейн. Не, Майкъл Китън ще вземе. Аре Стив Карел, бе, Дейва. Бърдмен си отива с цялата кошница. Не, много е силно тук. Най-непредвидимо. Много е силно. Това е категория. Много е силно. Ще бъде кражба, кражба ще е, ако има снайпер. Разбираш ли? Ако има снайпер, ще е кражба. Това ще гасим и сключваме. Еди Редмейн. Да, япи, яко. Окей, аз съм файн. Аз съм файн. Сложна роля направи човек. Аз съм файн. Нека, нека. Но ми е... Значи винаги съм обожавал Майкъл Китън. Аз не мога понасям Редмейн, въпреки това да. Е окей. Okay. А в човек, worst acting ever в... Jupiter Ascending. Worst acting ever, ever seen on film, човек. Просто... Явно си е изкъбил си маната тук за, за този филм. Дразнеш има мизерабите. В Ле Мизераб също прави много лоша роля. Да, дразнеш. Не, аз съм, където съм гледал... Не, много лошо пее, човек. Не знам. Не като фалшиво, ами височина... Не думай. Лишовшка, Лишовшка из май. Това е човек на... Виж как се радва, детент. На LSD. Да, бе, той е хлопе, много яко. Ево. А Хокинг дали е в залата? Не, не. Сега ще кажа, ще се включи thank you. I like to leave a message. Не, бе, с най-социална тежест. То сега може да прави Ice Bucket Challenge с Оскари. А това колко хул си умря. Кое? Няма го вече. Всички забравиха за Ice Bucket Challenge. Еми да, ама насъбраха милиони лева. Долари. Лева, да. Драхми. Нали драхми? Ще го лъскам. Доблажа. За съжаление от доблажа. Не, това се изрязвам. Това се изрязвам. Това е Сем, разбираш. Това е Сем. Сексуалните предпочитания. Това е мен направо. Ще го лъскам. I love you, I love you. Еми, наши ще се разклаща и позицията за motion picture. Дринка. Ако взем, човек, ако вземе Бой Худ, ще съм доволен, бе. Ако вземе Бърдмен, ще съм мега доволен. Аз си бе Майкъл Китън, но... Майкъл Китън щеше да ми изпълни от детството... Но, еди, как бе така? Просто страхотен. Ми да. Защо не му дароха за Гънг Хо? Няма с кого да... За Гънг Хо. За The Paper Man ли беше? Какво беше? Вестникаря. Гледай си го. Норон Хаут. Ева, Реди. Е толкова млада се ожени. Тя прилича на него. Тя му е... Тя му е сестра, сигурно. Астрална близначка, сестра. А сестрална близначка. Very good. Тъпто е, че кога Майкъл Китън ще има втори шанс? До година. Не, край, край. Не, до година е Льонката Ди Каприо за на Иньярито. Не, между другото, нито Редмейн ще направи повече така роля, нито Майкъл Китън. Еди, Редмейн е... Ето го е, Газара. Оскар, не, Далас... The Killer Joe. Оскар с Бая... Не, Далас, Оскар с Тилър, кой е повече. Добър вечер. Алрайт. Ааа, hey. You redneck guy. Каза. Роджер Ебърт беше казал, че... Не чули, че кака но е космат, бе. Зрителят се превръща в него. За роля. Всяка от петте номинирани актриси ни не кара не просто да се чувстваме, а да се поставим... Човек, тук няма... Джулиан Мур. Тук няма спор. Джулианата? Ако Джулиан Мур не спечели, ще бъде скандал на година. Не, няма интрига. Аз даже си отбелязвам още сега на моя отговорност. Лев. Отбележи на сайта, както колко миналата година разправиш това? Баде Миле, ти ли разправиш така миналата година? На моя отговорност. Да. На моя отговорност, Джулиан, на сайта да се отбележи. Не, това е ясно, това въобще не се... Публикувай на Дринов на отговорност. Колкото сплетен беше на акта, горе толкова ясно. Между другото ще е скандала на годината, честно. Това ми Дринка и Саймонс еднакви. 1-0-12. А Джулиан Мур заслужава от години. Тя имаше една година две номинации. За прекрасния Far From Heaven и за този...
Другия, да си спомня кой, за часовете. А Far From Heaven е жесток филм. Браво. Напиши на отговорност на Дринов. И сега, какво правиш, човек? Що дърпаш? Това е трима души в една лодка, където отиваха на къмпинг и опъдат палатка. Естествено, двама си бъркат в носа, единия се поти там. Дръпни, дръпни, дръпни! И що дърпаш? Джулиан Морис. Ма и тя не дъгава роля прави тук. В смисъл, извинявам се на всички, как Саша казва. Той арестият, че актьорчета обижда хората с... Ярен Болдин. Това е... Тя е болна от такова, от тази... Ама как деградираш? Не би всякакъв болест с Алцхаймер. Да. Болна е от Алцхаймер, доколкото знам. Не съм гледал филма още. О, това точно сигурно ще е много... Тежък ще е, да. О, това ще е тежък филм. Тежък ще е, ма правила феноменална роля. Ето, ето Розамунд. Ева. Какво? Да, не казах Богу, бе. Да, аз между тук... Пак нищо ще имеш, аз съм окей с една-две изненади, ако имате. Никак ще. Да, бе, аз казвам. Вече е публикувано, момчета. Публикувано е. Розата Пайк. Щом операция кино каже нещо, то това вече е... Институцията, като се опади, всичко е институционализирано. Рез е... Виткенс Бол. Само между другото, не ти ли си иска да не спечели Джулиан, но само за да... После да го пуснеш това в видео блога, как говоря глупости. 5 минути. Какъв е проблема? Не бе, не засира. Пак някой умря ли тук, бе? Да, тя умира. От дера знам, в смисъл... Че, за да стане скери, така да забери как е умрява и да отиде в Дима. Джаред Лето. Джулиан се е подготвила. Рис Уидърс. Е, Джулиан Мора, бе. Казвай си, казвай, написана, айде, спечели, браво. Най-накрая, да. Смисъл... Лев, сега те поздравявам с нейната реч, на която се разплаче. Един от сексуалните фетиши на Лев е Джулиан Мур как реве. Верно ли, бе? Той му се обръщат ноктите. Жестоко, ама Лев не обича как плаче тя. Много реве. Да. Ето, ето е Лев, почерпка. Браво на Джулиан Мур. Тези прекрасни героини. Мой, аз съм най-добрия. Аз съм институция в това изкуство. Разбирате ли? Главна женска роля, това съм аз. Дали някой ще посмея да издаде да го кажа? Леонардо трябва да направи женска роля. Льомката да отиде и да не се качи на сцената. Така е, мързиме. Може ли ви го донесете? Може ли да го донесете тук? Ще кажа за глобалната за топ. Не искам да ми се разтопи в скара. Брутално, брутално просто. Трябва да имаме камера за най-добър филм. Една. Ако останем само с една, ще снимате от ръка. Не. Бърдмен е спорен вече. О, да. И какво в крайна сметка му им плаща най-много ли, бе? Не. И аз не ги броя, ама. Гранда има 4. Да, ама той Бърдмен сега, ако изтупа и това... Е, ще има 3. Аз ако имам за филми за режисура, другите моли имат по 7, не ме интересува. Ясно. За монтаж на звукови ефекти. Но просто пак има такова разпределение. Нямаш голям... Нямаш властелина. Часа и 20 минути сутринта трите камери спряха да записват и оригиналния коментар по повод спечелването на статуетката за най-добър филм от страна Бърдмен остава в небитието. Inglourious Kunz се извинява на своите фенове, но ако мога да резюмирам, нашето мнение е, че сме супер доволни от спечелването на тази награда, все едно ние сме спечелили, все едно има някакви заслуги. Поздравления за Бърдмен, Иньярриту, Майкъл Китън, Едвард Нортън, Ема Стоун и всичките зад този филм. Страхотен е. От името на целия екип се надявам да сте си изкарали добре, гледайки този първи епизод на предаването ни. Естествено, ние ще се върнем, очаквайте ни с още кинотеми, още олигофрения и подобаващо неприлично държание пред камера. Аз Елфа, ви казвам чао. Не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал Operation Kino и така, до нови срещи! Чао-чао!